Здравейте, уважаеми българи! Днес ще си говорим за Яне Сандански. На днешната дата, на 22 април 1915 година, се навършва годишнина от неговото убийство. 110 години по-късно, след убийството на войводата, на националния революционер герой или братоубиецът Яне Сандански. До ден днешен в историческите среди или хората, които се интересуват от македоно-орлското дело, от революционните движения и така нататък, личността на Яне Сандански остава изключително спорна. Както в общественото пространство, даже така и сред историческите среди и книги, доста трудно може да бъде намерен обективен и безпристрастен поглед над неговата личност и това кой е той. В днешния разговор ще се постарая чрез различни видове книги, различни документи, включително и неговите спомени, да обясна биографично кой е този човек, с какво е допринесъл и с какво е подпомогнал разцеплението и разделението в революционните организации, след което ще направя анализ над неговата биография, кой е той. Ако започнем от начало, Яне Сандански е роден през 1872 година на 18 май в село Влахи. Както казах по-рано, най-големият извор на нашата информация са неговите спомени, описани от Любомир Милитич. Любомир Милитич е както дългогодишен председател на Македонския научен институт, така и човек, който се занимава много тясно с описването на спомените на много от дейците на македонското опълчение. Тук държа фототипно копие на първото издание на тези спомени от 1927 година, а неговите спомени са описани около 1904 и 1905 година. Движение от Самвардера и борбата с върховистите. Тук виждаме и това. Това е откъсът с спомените само на Сандански. Но освен това включват както спомените на Христо Чернопеев, който е негов съратник и ще обясним по-късно по какъв начин те участват тясно. Както с спомените на великия деец-революционер Сава Михайлов, който загива 1905 година при битката при село Смол в съвместна чета с Апостол Петков войвода. И разбира се много други. Но в началото на неговите спомени той пише: родом съм от село Влахи. Баща ми Иван Сандански е от същото село. Роден съм в 18 май 1872 година. Продължавайки нататък, кой е Сандански и какво е неговото битие? Първоначално той учи в родния си град, след което по време на руско-турската за нас освободителната война той емигрира в Горна Джумая, което е днешния Благоевград. Там завършва втори клас, което е нещо като днешният 6. Разбирайте, той не излиза с някакво високо образование, култура или не е просветен както нито в делото, нито в това как се прави революция. Но независимо от това, понеже баща му Иван Сандански е всъщност деец, който участва в Кресненско-Разложкото въстание, който по един или друг начин му дава едно патриотично възпитание и го възпитава в борбен дух. В неговите спомени той описва както като малки и в селото, и в Горна Джумая, като са си играли и са събирали децата и са се замерили с пръчки, с камъни, той винаги е взимал ролята на комита. По-нататък, след като той завършва втори клас, учи 2 години и половина занаят, обущарство. След което той практикува обущарство. Около 1892 година той влиза в казарма в освободените български земи, пределите на княжество България тогава. След като той завършва казармата, се включва в четите на Върховния македоно-орлински революционен комитет. Върховният комитет, или по-известен като МОК, е организация, която се създава в тогава свободните предели на българското отечество, която организация е създала много големи и много велики дейци, имена в македоно-орлинската епопея. Такива са, например, Борис Сарафов, такъв е генерал Иван Цончев и разбира се много и много други. Каква е целта на Върховният македоно-орлински комитет? Чрез действия от София,
и средства от София и от чужбина, издаване на вестници, пропагандиране на българската национална идея в Виена, например, където Сарафов съвместно с великият дипломат Симеон Радев, например, издават вестник, който да пропагандира именно тази нашата българската национална идея. Сандански, включвайки се в това движение, постепенно се включва като четник в различни чети, минавайки границите, обикаляйки различните села около границата и навлизайки постепенно в Македония. Това е периодът, в който Яне Сандански всъщност припознава именно тази национална идея и решава, че той иска да се занимава с това, а именно постигането на нашето национално обединение. Впоследствие Сандански е разочарован от ВМОК, от Върховния комитет, заради конфликт на интереси, заради различна поглед и визия в това как да се случи революцията в Македония и постепенно той минава, разбира за другата тогава организация, която се бори за идентична цел. Това е именно вътрешната организация. Той става централист. Вътрешната организация, може би най-общо приетото наименование на тази организация е ВМОРО. Вътрешната македоно-одринска революционна организация. Един от хората, които тогава приличат Яне Сандански, е именно апостолът на македонското дело Георги Николов Делчев, известен като Гоце Делчев. На някои от тези срещи Делчев разговаря с Сандански и по този начин постепенно Сандански бива привлечен именно в тези среди. След което той се установява в Серският революционен окръг. Серският революционен окръг е географски нещо като сегашната Пирийска Македония. Включват градовете Горна Джумая, Свети Врач, околните села. Свети Врач, това е днешния град Сандански, кръстен именно на Яне Сандански. Горна Джумая, както казахме по-рано, е днешният Благоевград. По-нататък в неговата биография, като деец на вътрешната организация вече, Яне Сандански е човекът, който много бързо, чрез вродения си интелект, с лидерски качества, излиза много напред в Серския революционен окръг. Търсейки около 1901 година пари за революционното дело, защото, както ви е известно, за да случи една революция, трябват пари. За пари, с които да се закупат пушки, с което да се достигне до съответно въстание. Един от опитите да се случи това е идеята на Сандански за отвличане на някоя личност с цел откуп. Негова идея е, например, да се отвлече и тогава българският монарх, а именно цар Фердинанд. Която идея само, че е доста набързо отхвърляна, както от Гоце Делчев, така и от останалите дейци. В съответствие на това Яне Сандански стига до другото заключение, че трябва да се отвлече някой от вътрешността на Османската империя. И в 1902 година има една много известна снимка на Яне Сандански, заедно с Христо Чернопеев, Сава Михайлов и Кръстю Асенов. Кръстю Асенов, напомняме, е родственик на Хаджи Димитър, един от героите, участниците в национално-освободителното революционно движение на България преди освобождението 77-8 година. И на тази прословита снимка се взема решението за отвличането на американската мисионерка Мис Стоун. През 1902 година тази съвместна чета на Сандански с Чернопеев отвлича Мис Стоун, заедно с нейната придружаваща цилка. Около 6 месеца те бродят през планините тогава на Пири, на различни села и така нататък. В крайна сметка и в резултат на това е получен един така голям откуп, който откуп подпомага за в бъдещето въстание, за купуването на пушки, на революции и така нататък. В този момент името на Сандански излиза на челни позиции в така наречените водачите на македонското революционно дело. Разбира се, като казвам македонско, нямам предвид хора, които се борят за Македония на македонците или нещо такова. Нали, това е важно да се обясни. В помените на първият председател на ВМРО, доктор Христо Татарчев, той казва, че именно тези организации се борят за автономията на Македония. Автономията на Македония и следващото нейно присъединяване към пределите на българското отечество. Те разбират автономията на Македония, разбира се Македония като територия и географска област с предимно българско население.
Това се доказва както от Османския архив, така и от различните преброявания, от които мога да видим френски, немски, английски, всякакъв вид преброяване, в които над 50% от населението в тази област е именно българско. И продължавайки нататък, говорейки за личността на Сандански, той се обявява против Горно-Джумайското въстание, организирано от Върховния комитет през 1902 година, което, макар и героично, за съжаление е неуспешно. През 1903 година следва, може би, най-героичната, най-светлата част от епопеята на Македоно-Олнинското опълчение и техните борби, а именно най-добре организираното, най-масовото българско въстание някога и Илинденско-Преображенското кръстовненско такова. В началото на 1903 година в Солун се взема именно решението за направата на това въстание. Тогава председателстващ Солунския конгрес, с който се взема решението, именно Иван Гарванов. Иван Гарванов, запомнете това име, защото за него ще стане въпрос по-късно в видеото и именно съществена част от биографията на Сандански, която е и ключова за това, описвайки и давай си анализ каква е неговата личност. И продължавайки нататък. Сандански е против също това въстание. Но тук трябва да кажем, че против Илинденско-Преображенско кръстовненско въстание е Гоце Делчев. Против това въстание е Дамян Груев. Разбира се, те не са против това, против въстанието като всъщност като въстание постигане национална революция, освобождението на Македония. Те са против въстанието на този етап, защото има много окраси, които 7 на брой, 6 в Македония и 7-я Одринският в Тракия, които не са достатъчно добре снабдени с оръжие. На много места населението може да е по самосъзнание българско, да говори български, но една част от това население не е убедено в тази свята идея да даде живота си в името на тази борба. И поради това Сандански се обявява против въстанието, включително и Гоце Делчев. Но може би тук, независимо от всичко, тези хора с вроден интелект надаляват позициите, които са на Дамян Груев. Че тук ще перефразирам един негов цитат, че независимо от всичко, нали, българите трябва да работим за постигането на нашата национална идея, независимо от нашите разделения и така нататък. В крайна сметка, решението за въстанието е взето да избухне на 20 юли Илинден и той избухва. Водят се много тежки сражения и най-масовите, които са в Битолския революционен окръг, в който командващи са Анастас Лозанчев, Борис Сарафов и един от основателите на организацията, именно Дамян Груев. Ние сме българи и всякога работим и ще работим за обединението на българщината. С думи на Дамян Груев, които се приписват около този период. Въстанието избухва и на Преображение в Одринско. Там са известни така наричаните смъртни дружини на войводата Михаил Герджиков. Наричани смъртни, защото ефекта и цялата им дейност е била обречена от самото си съзнание на дигането на въстание в Тракия. Но независимо от това, тези хора се вдигат, за да се стремат да се борят за постигането на нашата обща национална свобода, национална революция, присъединяването на Македония Одринско към пределите на тогава българското отечество, княжество България. За съжаление, в моментите, когато вече въстанието трябва да бъде потушавано, наблюдаваме как турския аскер, османската войска, баши бузукът започват както колене, бесене, палежи над български села и гонение над местното българско население. Тогава Яне Сандански съвместно с генерал Иван Цончев вдигат третата част от това въстание, а именно кръстовненското такова. Обявено на Кръстовден, когато се случват няколко сражения, от които най-голямото е при село Пирин. Това е, може би, последният етап, когато върховисти и вътрешни, наричани и централисти, се обединяват с съвместна чета, с идеята,
когато четите да отблъснат османската войска, за да може българското население да се прибере в свободните предели на българската държава и да не бъде изклано и избито. В крайна сметка от въстанието има голям отзвук, както в България, така и в чужбина, стигайки даже до американски вестници и така нататък за геройски акт и показността на това, че в пределите на тогавашната Османска империя има един народ, българският, който търси своето национално обединение и се бори за своите права и своите свободи. Ако погледнем биографията на Яне Сандански до този момент, ще си кажем, че това е един така доста просветен деец на македонското опълчение и движение, който както рискува живота си, така и намира пари за делото и се бори за революцията, е един доста заслужил човек да бъде написан в литературата и книгите. Само че спираме до тук. Следващите години и действия на Сандански, най-активната му дейност е била, включително както и преди Горно-Джумайското и Илиндско-Пореченско въстание, да преследват четите на върховистите. Разбирайте, българи да нападат българи. Защо? Заради това, че Сандански е бил един силно комплексиран тип, който комплексиран тип гледал единствено личностните си егоистични интереси и се е провъзгласявал за най-успешния, най-озрелия водач на това македонското движение. Не са един и два случаите, когато Сандански всъщност е бил намесен в известна корупция с обществени пари. Този период от неговия живот е известен и с друго. Не случайно той е наричан от тогава десницата във вътрешната организация и така нататък, нали, главорез, сатрап и така нататък. Защо? Защото неведнъж има записани такива документи и случаи, когато той е репресирал, избивал невинни българи, само защото не са му се кланяли и така нататък. Паралелно на това има и други положителни неща. В Серския революционен окръг, както и в останалите революционни окръзи в Македония, Сандански като главен апостол и войвода е бил човекът, който е водил съдебните процеси. Тоест, той е бил държава в държавата, в така наречения географски Пирински район. Съдебните процеси на различните спорове между българите. Той е бил човекът, който на конгресите на Серския революционен окръг през 1905-1906 година има записани негови изказвания, за които казва и задължава населението да се къпе, а ако не, то да бъде глобявано. Това е човекът, който строи пътища, след въстанието Илиндско-Преображенското, помага за възстановяването на подпалените къщи. Нали, същите тези четници, които се бориха и се биха при Кръстовден, както и разбира се в останалите окръзи на Македония, подпомагат за възстановяването на тези къщи, подпомагат на местното население и финансово и всякак и така нататък. Сандански е човекът, който, например, е поръчителя да се построи църквата до Роженския манастир, за което ще говорим по-късно. Той има друга история с и дълъг престой в самият манастир. Този период е известен и като един от периодите, в които Сандански, как да кажем, преразглежда своите виждания и своите идеи. Той е повлиян от така нареченото ляво крило, по-късно наречено и санданиско. Той е повлиян пряко от Димо Хаджидимов, последствие деец на както на социалистите, така и на комунистическата партия, на терористичната организация БКП, която извършва най-кървият атентат в българската история Света неделя. Същата тази БКП, която дига септемврийското въстание и която е инициатор за това много българи от всякакъв происход да загубят живота си. Той се обгражда от едни такива хора, които коренно променят възгледите на Сандански. Тук се получава и моментът защо има много обвинения на различни македонисти за това, че Сандански бил македонист. Затова ще говоря в края на видеото. Разбира се, Яне Сандански не е македонист. Но тук той има едни идеи, които са доста близки до тази теза. Тук ще ви цитирам именно същия този Яне Сандански, който през 19
един момент в революционен лист номер 3 от 1904 година на 17 септември изрича думите: преди вие считахте, че борбата ни за решаване на македоно-одринският въпрос е борба за решаване на българският въпрос. Борбата, която водим ние сега, вие смятате за борба за господство на българската народност над другите народности, които живеят с нас. Нека забравим от сега нататък кой е българин, кой е грък, кой е сърбин и кой е влах. Но да помним, че всички ние сме безправни роби. Елате заедно да посеем семената на революцията. Тук идват моментите, в които Яне Сандански се отрича от борбата за Македония като българска географска област и присъединяването към България. Има спорове тогава, както на Кюстендилския, така и на Рилския конгрес, за това как Яне Сандански защитава идеята за съвместната борба между българите, сърбите, гърците, общо срещу Османската империя. По самото си същество и смисъл, това не е лоша идея. Българите съвместно да работят за постигането и освобождаването на поробените народности в Османската империя, да работят за освобождаването на своите региони, своето население и така нататък в рамките на Османската империя. Но тук имаме сблъскване с едно друго много коренно противоречие. Всички останали, разбирате, дейци, които не са част от крилото на санданистите и Сербския революционен окръг, се обявяват против. Защо? Защото във всеки един друг останал регион има нападение както на сръбски, така и на гръцки чети над българските такива, над българското население. В Гърция, финансирани директно от гръцкото правителство, са така известните чети на гръцките андарти. Андартите са чети, които не веднъж има записани случаи с това как андарти палят църква по време на литургия в българско село. Има друг случай, как по време на литургия, разберете, цялото село е в църквата, вратите и прозорците на църквата се затварят и по църквата започва да се стреля. Гърците срещу българите, да, точно така. Има сведения от книгата на Алберт Сониксен, изповедта на един македонски четник. Това е един американец, който идва в Македония и се включва в редица на вътрешната организация, за да опише какво е това движение, който описва за нападенията над гръцките андарти, над четите, например, на апостол Петков, на други български чети, за кланетата над гърците спрямо българите. Сърбите, от друга страна, имат доста сходни подходи. Независимо от всичко, понеже гърците и сърбите не са били много идейно мотивирани да се борят за една географска област, които, влизайки и гледайки как масовото, предимното население е с български происход, някакси те не са били идейно мотивирани да го правят. И понеже не са печелили много от сраженията срещу българите, друго нещо, което те са извършили, а именно това да издават българските чети, къде се намират, на турската войска, Аскера, Башибозука, за да може, обсаждайки и обграждайки тези чети, подготвен именно тази османска войска, да може да помита нашите чети. Така че, сърбите и гърците, както през Илинско-Преображенското въстание, така и по-късно през Хориета, Балканските войни и така нататък, никога не са били приятел на България. Тук ще покажа няколко книги, от които българите и съседните народи в публицистиката на Раковски, Каравелов, Ботев, Яворов, в които се описва какво е отношението именно на тези народности към българското население тогава. Разбира се, има много други източници за това, нали, по какъв начин са се отнасяли тогавашните съседни народи на България, но това е една малка книга, която добре описва тези процеси. Относно личността на Сандански и процесите, които описвам около неговата личност подробно, може би най-така сбитият, обективно погледнат, събран в едно място труд е книгата на председателя на ВМРО Красимир Каракачанов, ВМРО „История на една борба", която описва както личността на Сандански, така и подробно отношението на съседните народи спрямо български, така и Македоно-Ройската революция от самото и начало, през развитие до днешни дни, днешни години. Така че това са два труда, които са основа всъщност на това, което, например, най-вече говорим
и водим този разговор. Но, тук продължават действията на Сандански, които да опетняват неговата личност, меко казано. През 1907 година, по заръка на Яне Сандански, Тодор Паница убива Борис Сарафов и Иван Гарванов. Това е началото на така наречените братоубийствени войни. Борис Сарафов, напомням, е един от главните хора във Върховния комитет. Човека, който е подпомогнал и е събирал много пари за общественото дело. Участника в Илинденско-Преображенското въстание. Издателя на множество вестници в чужбина с цел разпространяването на българската национална идея. Иван Гарванов, човека, по което време като председател на Солунския конгрес се вземе решението за Илинденско-Преображенското въстание. Сандански назначава, поръчва убийството на тези велики българи и по този начин за пореден път този човек подбужда убийството на българи срещу българи именно заради личния си конфликт и неговия собствен егоизъм. По принцип, тук вече в съвременните трудове се вижда как Сандански всъщност е бил доста, как да кажем, комплексиран тип спрямо Борис Сарафов, защото Борис Сарафов, нали, както е записано на много места, е бил красавец за тогавашните години, офицер и така нататък. Бил е много по-харесван, както от македонските среди, революционни среди. Бил е известен в чужбина като един от дееца на революцията в България и така нататък. И така нататък. Колкото Сандански е бил един от ръководителите на Сръбския революционен окръг, който не е имал нито неговата популярност, нито интереса да, примерно, дори някакви такива битови неща, като нито се е славил с интерес от страна на жените, както, например, Борис Сарафов и така нататък. И поради личностен егоизъм, поради различни комплекси, той нарежда убийството на Сарафов и Гарванов. Същия този Яне Сандански участва активно в Хориета. Хориета е младотурската революция, която се случва през 1908 година, когато младотурците тогава те са едно движение всъщност в Османската империя, което цели да направи реформи в цялата империя. Залъгва, разбира се, не само Сандански, но и други членове от вътрешната организация от МОРО, които да се включват на нейна страна, и залъгва нашите революционери с това, че едва ли не младотурците, взимайки властта, ще дадат равни права на всички общности в Османската империя. На следващия етап на Македония ще бъде дадена автономия и така нататък и така нататък. Сандански е един от хората, които стига до Цариград, който там изнася речи, дава интервюта на турски вестници. Разбира се, интересен факт, всичките речи, интервюта, които дава, са на български език. Впоследствие той създава така наречената Народно-федеративна партия, включвайки се активно и подпомагайки младотурците, минава на заплата при тях и така нататък и така нататък. Следващите месеци години той е изключен от собствената си партия, но през 1909 година за кратко, може би, има една звезда и едно възмездие, а именно известна практика в македоно-ромските среди и по-късно останало като известен цитат е, че ВМРО забавя, но не забравя. През 1909 година Наталя Николов е заръчено да направи атентат срещу Яне Сандански. Яне Сандански е прострелян, но независимо от всичко, той оцелява и не умира. Това е първият опит за атентат и покушение срещу същия този Сандански, който започна братоубийствените войни в организацията. Впоследствие, за да изсветли своя образ, Яне Сандански се включва активно в предстоящият най-очакван, най-светъл миг, а именно Балканските войни. Включването на България в война, в Балканския съюз, във война срещу Османската империя с цел освобождението на това, което принадлежи към българско, Македония и Одринско. Както много други национални дейци и революционери, както от македонското движение, така и от Свободна България и
стотици хиляди българи се включват в тези войни. Конкретно тук разказа е за Сандански, който се включва към македонското опълчение, което е част от 7-ма Рилска дивизия, която активно взема участие както в Първата Балканска война, така и Сандански взема участие и в Втората Балканска война, наречена Междусъюзническата война. Нямаме много време, за да разглеждаме подробно действията на 7-ма Рилска дивизия, но това е най-накратко дивизията, която освобождава Пиринския окръг, Македония и подпомага активно действията на българската армия тогава. Тук наблюдаваме един момент, който за пореден път, пак ще ви цитирам същия този Яне Сандански, който пак променя възгледа си и от автономията на Македония, отново гледа на Македония като присъединяване към България. А именно това е от вестник Секово, който е издаден в Тирана, днешна Албания, брой 980 на 29 май 1913 година, където, цитирам: македонските революционери, които след дълга и жестока борба с турските тирани, доживяха да видят своята мечта – извоюване и свобода на татковината. Не може да допуснат тя отново да попадне под сръбско и гръцко владение. Няма да се спрат и пред най-страшните терористични средства, за да реализират съкровената си мечта – свободна българска Македония. Пореден цитат на Яне Сандански. Продължаваме нататък. След това си участие Яне Сандански отива и се замонашва в Роженския манастир, който се намира приблизително над град Мелник. Тогава той е гръцки манастир. Именно, ако някой е ходил там, той е последствие погребан там, тялото му е занесено до там, това е поръчителя тогава да се построи българска църква да не по-малко от 100 метра до същия този Роженски манастир. От Роженския манастир Яне Сандански, сатрапа на Сръбския революционен окръг, разпределя както различните си бизнеси, с които събира пари, които, например, е дърводобива в региона, от които взима доста солиден рекет. Концесиите, така нататък и така нататък. В 1915 година, когато предстои включването на България към първия масов световен конфликт, така наречената голяма война или Първата световна война, Сандански идва с една идея. Сандански по принцип е привърженик на това България да стане съюзник на Антантата. Разбирайте тогава на Англия, Русия, Франция срещу Германия, Австро-Унгария и Османската империя. Затова той предлага примерно атентат срещу цар Фердинанд. Тук може би е една от подробните биографии, които са описани за него, е тази, нямаме в момента налично да я покажа, но по принцип е доста известна, е биографията на Яне Сандански от Мерсия Макдермот, която описва, че именно в този период и заради това си начинание българското правителство покрай Фердинанд нареждат убийството на Сандански. Разбира се, това не е много вярно и е много трудно доказуемо, но може би най-достоверно остава момента, че, пак повтарям цитата, ВМРО забавя, но не забравя. И на 22 април 1915 година, когато Сандански излиза от Роженския манастир на път към Неврокоп, днешният град Гоце Делчев, той е разстрелян и убит. Това е биографията на Яне Сандански. Има много трудове, в които, разбира се, неговата личност се споменава. Тук ще ви покажа няколко от тях, които описват и голяма част от процесите, които разказах и изборих днес. А това е книгата на Слави Славов, Моро от Илинден до Балканските войни, която е издание на Македонският научен институт.
Македонският научен институт, който, напомням, и до днес се занимава с подробното, обективно изследване на както личностите от македонското опълчение и движение, така и на спорните и безспорните моменти в нашата родна история. Други такива са национално-освободителното движение на македонските и тракийските българи. Том 2, 3, 4, пак издание на Македонският научен институт, в които, разбира се, дейността на Серския революционен окръг, на личности като Яне Сандански, Гоце Делчев, Дамян Груев, Христо Татарчев и много други са доста добре и доста обективно представени. Може би най-добре обяснени целите процеси са именно от Библията на така нареченото македонно-уральско опълчение. Това са томовете първи и втори на Христо Сиралов, освободителните борби на Македония и Одринско, където се споменава както и цитати на Сандански, така и мнението лично на автора Христо Сиралов, който е участник в голяма част от тези събития и в който в следствие на това описва всичко това, което той е видял и е изследвал. Имаме други, например, издания на Македонски преглед, което е издание, което Македонския научен институт издава всяка година, които имаме сборник от статии за много различни теми, свързани с това. Например, една такава е брой първи от 2018 година, където имаме статия за Кюстендилския конгрес и разделението на ВМРО, където активна дейност, например, взема Сандански. Този процес е описан. Между радикализъм и реформите и дейните члене на ВМОРО и Младотурския преврат. Тук пак, разбира се, описана дейността на Сандански като създател на партия, на Народно-федеративната партия, която взема участие както в Младотурската революция, напомням, така и в последващите събития в Османската империя. Сега, оставам на вас да прецените Сандански братоубиеца, сатрапа и престъпника или Сандански националният деец и революционер и герой на нашето отечество е. По принцип, събитията, които се случват в нашето отечество през 1944 година, разбирайте съветската окупация и изтрепването на българския език, тогавашната новата комунистическа власт в България, БКП се нуждаят от свои нови герои. Такъв герой, например, е удобно и е използван, а именно Яне Сандански. Като и там, нали, разбира се, има много книги издадени по този период, които са доста силно пропагандни и неговата личност и неговото дело е значително преувеличено. Тук предоставям една много кратка, много добре написана биография от първият председател на възстановената след 10 ноември 1989 година ВМРО на Стоян Бояджиев, а именно истинският лик на Яне Сандански. В която книга, както е описана неговата кратка биография, така и в самия предговор се описва именно това, че тогавашната БКП има интерес и изгода от използването на една личност като Яне Сандански, защото като, разбирайте, нали, македонския въпрос и ВМРО и ВМОРО, като неоспорима част от родната ни история, трябва да има един по-ключов деец, който да бъде така над всички, нали, който да бъде свят, безспорен, неопетнен и така нататък. Разбира се, Яне Сандански, както разбрахте и от този разговор, не е такъв. Но, сега, Божидар Димитров в разговор по История БГ по случай 100 годишни от неговото убийство, казва: говно, ама си е наше. Сега, нали, който както иска да коментира прочита на Божидар Димитров, но Яне Сандански остава един българин. Само още едно нещо, в Македонски преглед, издание от 2009 година второ, същият Слави Славов, в трета статия развива много добре мнението си за Сандански, за сегашният прочит както на събитията, така и на личността му и разглежда различните спорове около неговата личност, които върват както в общественото пространство, така и в историческите следи. Надявам се да не съм бил прекалено отечителен. На разговор е съкратена версия на многото неща, които реално могат да бъдат
многото неща, които реално могат да бъдат казани относно Яне Сандански. Но Яне Сандански, пак оставам на вас да прецените, остава един български революционер, но човек, който започва братоубийствените войни в македонското движение. Благодаря.